И здравейте хора, днес ще снимам клип как да наредите на купчето на Rubik 4×4 куб в куб и куб в куб в куб. Да, така. Свиквам да го правя от синята страна и да, така. Върти два пъти това и два пъти това. Веднъж, два пъти. Така, въртите веднъж долното и сега въртите веднъж, два пъти, три пъти, да се получи и това. Ето, виждате. Въртим веднъж и след това два пъти и ето, получи се. Това е куб в куб. Сега ще направя куб в куб. В куб. Така. Сега вече хващате двете. И започвате от начало, ама от тук. Така, пак два пъти това. След това два пъти това и два пъти това. След това въртите веднъж, два пъти, така. След това какво беше? Да. Веднъж и след това пак това. Веднъж и три пъти. То път да се получи ето това. Аз съм го помня си го. Така. Завъртите веднъж, завъртите два пъти и ето, получи се. Куб в куб в куб. Ето от другата страна. И да, чао.